Вижте, на пазара няма по-евтина упойка от тази. Бие се директно в гръбнака и има случаи, в които пациента не се парализира от нея. При всички случаи възстановяването от упойката е между 45 и 80 дни и е съпътствано от някои странични ефекти, като безнадеждна диария, коклюш, черен език, гърчове, загуба на слуха, загуба на зрение, също така падане на ногтите, на крака и на ръце и обриване на цялото тяло с едри червени петна, които кървят и не ви остават на мира и понякога смърт. Но упойката си е перфектна. Почти не се усеща операцията, само самото рязане, да кажем, че се усеща силно и след това вече, ако се реже някакъв орган или да кажем, че се прекъсне сухожилие или нещо такова, тогава може да има болка, но при всички случаи от такава силна болка човек изпада в безсъзнание, така че дали има упойка или няма, почти няма някакво значение. Но пък за сметка на това наистина просто спестявате много пари. Тя е с абсолютно същите съставки като френската. Значи ако френската упойка е, да кажем, някъде 100-130 лева на парче, то тази упойка е максимум 100-130 лева. Просто при френските се плаща повече заради самото име на фирмата. Сега да говорим за самата операция. Пейсмейкър е, това е най-евтиният пейсмейкър на пазара. Абсолютно същия като оригиналния. Познавам вносителя, е изключително честно и добро момче от Стрелча. Аз лично съм го виждал по скайп няколко пъти. Бил е строителен инженер и все още е. И това му е нещо като странична дейност. Доставят му пейсмейкърите на части. Той ги сглобява в едно помещение под земята, мазе, и е изключително сериозен човек, който с голяма отговорност произвежда тези неща и до сега не сме имали сериозен проблем. Вижте, в крайна сметка гаранция, произход, такива неща не са важни. Тук, в нашата професия, ние държим изключително и само на трите основни неща, трите закона в медицината. Това са трите А. Хигиена, дисциплина и морал. Да предположим ситуация, че не съм си измил ръцете. Да кажем, че един месец не съм си ги мил и съм ви разрязал стомаха и съм си втъкмил ръцете в вътрешностите и примерно нещо си разглеждам в стомаха с мръсни ръце. По принцип оперирам без ръкавици, за да мога по-чисто да чувствам тъканите и органите и тяхната текстура, да я усещам по-добре. И случайно операцията завърши все пак добре, обаче вие се инфектирате и започват да ви капят крайниците. Тук трябва да имам дисциплината, да не ви искам пари, при условие, че намерим крайниците и не са се разложили съвсем, примерно месец-два, да кажем, да мога да ви ги съшия обратно. И тук трябва да имам и морала да ви кажа в очите: човеко, няма да можете да ползвате ръцете си за ръкостискане, няма да можете да се храните с ръцете си, да ходите с краката си, да правите въртеливи движения с ръцете или примерно да си махате, ако, да кажем, гугутка ви е каснала на главата. Няма да може да функционират и ръцете ви, и краката ви. И най-вероятно и остават ни 30 минути живот, в които трябва да си планирате нещата и да видите как точно да завърши вашия живот. Ето, това са трите колони, върху които е стъпило доверието изобщо към медицината, към фармацевтиката и към доктора като цяло. Заповядайте на операционната маса. Сигурни сме, че не бихте искали да чуете това от вашия лекар. Тогава защо го причинявате на вашия дом? Вебер. Качество и традиция.
Жорка. Последен въпрос, то се е видял. Ако това е далака, това какво е?